Казвам се баба Славка. Родом съм от село Говедарци, Самоковско. С моя дядо сме се намерили на язовир Искър. Там се запознахме и се ожених в Шумнене, местността Гръбавица. Имах 2 деца, едната дъщеря ми почина, другата живее в Канада с внучето. Не е моята дъщеря само в чужбина, живота е много тежък, нито работа може да си намери и тя се принуди да отиде в Канада. Ние двамата тук, дядото и бабата си живееме на Гръбавица, чуваме се с дечурлигата. Ходиме в Ябленица да си пазариме, което е малко далече, 3 км. Ние сме възрастни хора, не може да идеме до там. Сега гледаме някой да слеземе с някои хора. Живота ни не е лесен и нема лесно никъде. Не мога да вярвам в щастието. Въобще. Щастие за мен няма. И така ще бъде от тук до края на живота ми. Да загубиш дете е много страшно. От цяла нощ, като на телевизор, ми минава всичко през главата. Мислиш, усъмнала съм, усъмвам с отворени очи, без да заспивам, само лежа. Всичко ми минава на телевизор на главата. Но какво да се прави човек? Понекога се успокоява сам, понекога тъга, мъка и така. Ще караме до края на живота, така ще бъде. На гърдата такова оперираха и после вследствие ли това, немам представа. На гърдата имаше бучка. И от един път стана. Това от Чернобил всичко, където на 39 години. Какво е видяло това дете на 39 години?